Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Спортно училище Пейо Яворов, град Сандански, днес награди най-добрите спортисти за 2020 година. Година на трудности, отложени състезания, но и много награди и медали. Като такава определи изминалата година директорът на училището Николай Марков и поздрави всички ученици за положените усилия и успехите, които са постигнали. Изключително сме горди с постиженията на нашите ученици. Виждате атмосферата каква е. Всички са доволни, особено когато се трудят и наистина след това има някакъв резултат от техния положен труд. Както казах и в по-предни предавания, образованието и науката трябва да върват ръка за ръка. За да си добър спортист, трябва да си добър ученик. Личещи ученици дават всичко от себе си и постигат наистина много високи успехи. Какво ще им пожелаете от тук нататък на всички тях? Пожелаваме най-вече да бъдат здрави. Аз съм сигурен в тях, вярвам в тях, в техните треньори. Сигурен съм, че много бързо ще дойдат резултатите. Все пак ние сме на 10 години. Училище тепърва правиме традициите, с които да се гордеят както нашите ученици, така и обществеността. Както и ние да се гордеем като техни преподаватели. Надявам се, че много скоро ще имаме резултати на олимпийски и световни места с тези наши прекрасни деца и спортисти. На награждаването присъстваха кметът на община Сандански Атанас Стоянов, заместник кмет хуманитарни и социални дейности Павлина Караджова и бизнесменът и бивш състезател по борба Илия Пасков. Наградени бяха общо 11 ученици, като в класирането имаше и 2/3 места на учениците, получили равен брой гласове. На трето място бяха класирани Слави Стаменов и Димитър Стоянов, които тренират борба. Второто място бе за Йордан Котрулев, също състезател по борба. Първото място взе повецът Багой Панайотов, който бе изключително щастлив и развълнуван от победата си. Пред нашата камера Благой сподели какво е за него плуването и целите, които си поставя от тук нататък. За мен плуването е всичко. Аз плувам 3 годишен и прекарал съм си целия живот там. Какво ти предстои от тук нататък? От тук нататък имам държавни състезания, лятото евентуално европейско и да се надяваме за Олимпиадата покрай норматив. Гостите на награждаването пожелаха още много бъдещи успехи на всички спортисти и техните учители и треньори. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.